знам, че утре сте на работа, пък дори да не ставате рано, имате милиони задачи, които трябва да свършите и на които трябва да обърнете внимание. Разбираемо е всичко. Обаче, играеш за една супер лесна игра, получи невероятен жокер преди малко от нашата зрителка и освен това, сумата, за която играеш вече не е 500, а е цели 600 лева. Мисли и разсъждавай, кой е верният отговор, обади ми се на един от двата телефона, защото това е шансът ти да спечелиш 600 лева. 600 лева. Прибавих 100 лева към вашата сума и вече наистина сумата, за която играете е 600 лева. Ето ги и тях, добре изглеждащи в зелено. Това са само и единствено вашите пари. 600 лева, които могат да бъдат ваши по това време на нощта. В ефира на Нова телевизия предаването е Ало къщата, а вие можете да ги спечелите съвсем скоро. Преди малко дадох ни 4 минути, нали така? Сега обаче, може би съвсем скоро ще ви дам един нов часовник. Колко минутен да бъде той обаче, все още не съм решила. 3 минутен. Явно много ви затруднява тази игра. Явно някой ми излъга в този момент. Ей, втора камера. Добре, ами, стига де, играта е лесна. Камък е грешен отговор. Как се пише камък? И от теб очаквам верният отговор и се надявам това да се случи съвсем скоро. И всички, цяла България да разбере, че можеш да спечелиш 600 лева. Само срещу това да сгубиш една 5-буквена дума. Пак ти казвам. Сгуби моя пъзел, не е сложен. Той може да ти донесе 600 лева. По 100 лева на буква и 100 лева бонус за това, че си буден и гледаш Ало къщата и Нова телевизия, разбира се. И за това, че си намерил телефона, например. Ами намери си телефона по най-бързият начин и ми се обади на един от двата телефона, защото това е шансът ти да спечелиш 600 лева. 1880 или пък 0955 880. Невероятен шанс за някой от вас да вземе тази страхотна награда. Искам да ми кажеш, коя е тази 5-буквена дума, която сме написали в тази табличка. Кой е този пъзел, който толкова много те затрудни? Сгуби 5 фигурки. И ми кажи, коя е думата. Както разбрахме, камък беше един невероятен жокер за всички вас. Разбрахме, че търсената от нас дума не е камък. Защо? Ами, дори само защото камък не се пише по този начин. С 2 букви А. Знам, че по някой път тези задачи на пръв поглед изглеждат супер лесни. И си казваш, това е моята игра. Много съм добър. Обаче, сега ще изпробвам дали това наистина е твоята игра. След 4 минути ще искам ти да ми се обадиш в студията на Ало къщата и да ми кажеш коя е търсената от нас 5-буквена дума. А те вече стартираха. Важното е, че 600 лева, които са тук в студиото, са търсените от теб пари. Това са твоите 600 лева. И така или иначе се надявам някой съвсем скоро, ама наистина съвсем скоро да ги спечели. Така че, не се колебай. Стани много бързо 10 обадил се на 1880 или пък на 0955 880. Бъди малко по-концентриран. Съсредоточи се. Нямаш време. Не знам дали ти прави впечатление, че като за начало на работната седмица, като за начало на нова игра, която за пръв път играеме, и като за начало на тази вечершната игра Ало къщата, аз ти давам 4-минутни часовници, което е достатъчно време да откриеш думата, да намериш мобилният ти или домашния телефон, да го включиш, ако си го изключил дори, да пуснеш един СМС и да станеш 10 обадил се на един от двата телефона. Това е единственият ти шанс да влезеш в списъка на 10-те обадили се, защото ние теглим само от онези от вас, които поне веднъж сте станали 10. Това е задължително условие, така че не се колебай, мисли. Сгуби моя пъзел. Той може да ти донесе уникалната сума от 600 лева. Може да стартираш работната седмица по най-добрият начин с 600 лева плюс. А освен това, накрая на тази тежка изтощителна работна седмица можеш дори да ги изхарчиш където и с когато си пожелаеш.
Можеш да си купиш нещо красиво. Можеш да си купиш нещо есенно-зимно. Можеш дори да се спасиш за 2-3 дни. Някъде. Тук моят оператор каза, че може да си купите еди какво си. Тоест, верният отговор, който аз и той знаем. Обаче ти, дали го знаеш? Сети ли се? Ма то е лесно. Почти като за 600 лева. Имаш минута и 40 секунди. Имаш и два телефона. 1880, ако си абонат на МТЛ, Global или Vivatel, а пък ако си абонат на БТК, 0955 880 е твоят номер. Ами, да ти кажа честно, струва ми се, че имаме проблем. Никой не ми се обажда с верният отговор. Получихме първи грешен. Надявам се вторият зрител, който включим на живо при нас, да ми даде верен отговор. Все още имаш време да станеш 10-ти, мисли. Пъзела не е чак толкова сложен. Уверявам те, дори е лесен за разгадаване. Не бе, не. Лесен е. Просто трябва да мислите. Трябва да бъдете концентрирани върху нашата загадка. Коя е тя? И кой е верният отговор? Всичко е само единствено във вашите ръце. Всичко е на вашият екран. Всичко, което ви трябва за тази игра, е показано. Дори стимулът ви е в червено. 600 лева. Как звучи? Дори стимулът ви е в червено. Да, 600 лева. Преобладават червено и синьо на екрана. Ние сме като във вечното дерби все едно. Сме тук след вчерашния матч. Червеното ни е малко, но качествено, бе, Миленка. Най-качественото нещо в нашия отбор е червеното, защото това са вашите пари. Въпреки, че и синьото не е лошо, но за момента 600 лева са в червен цвят. Я да видим, някой ще вземе ли парите? Ало, добър вечер. Добър вечер. Много ми е приятно да ви чуя. Откъде се обаждате и как се казвате? От село Мусачево, казвам се Росен Георгиев. Росене, ами надявам се играта да е достатъчно лесна за теб. Я да чуя верният отговор. Верният отговор е хамак. Точно така, Росене. Тук ще ти спечелиш 600 лева. Те са ти осигурени от къщата, разбира се, и от кафе Vita Gold. Надявам се да ти донесат много положителни емоции и приятни мигове, а ние продължаваме натам с следващата игра. Хамак беше думата, разбира се. 900 лева е награда, за която продължаваме от тук насетне. А играта е... Кое е следващото за число? Тази гадна игра с тия числа.